Здравейте, Motorhead, Свети Петко от градината. Ходих да се набера малко цели на сутринта и си видях любимите доматита, дето с толкова голям ентусиазъм и любов към тях си ги принесах в България, но за срамотиите, иначе ягодите още дават в саксия. Трябва да ги разсъдя малко, че са пуснали мустаци. Ето ги. Всичко друго върви. Да си дойда на думата. Ето ги любимите ми доматита. Ето ги. Той не са доматитата, които трябваше да станат. Защо станаха такива, нямам идея. За съжаление обаче не само тук, ами и в България, които съм занесъл, и те са станали точно такива. Голямо разочарование. Голямо разочарование, хора. Ето ги. От пръста до тук нямат една пеля. Пелята ми е 25 см. По-ниски са от 25 см. Дават, ето ги. Отрупани са. Обаче не е това, което трябваше да бъде. Ето. Още по-малко. Още по-малко. Още по-малко. 4 саксийки. Но не се получиха. Не се получиха въобще. Ще имат поведнъж. По принцип растението трябва да стане около 50-60 см високо, като малко борче. Така съм го описал. Имам го заснето предишните години. Но тази година доматито нещо се изроди. Ето. Много има. За 20 см домати. Обаче не е това, което трябва да стане. Грозно. Отвратително, грозно, малко домати. Дали защото е от трета семка вече вадено? Не разбирам. Но трябва да стане поне ето толкова височко. И е като малко борче. Цялото е захлюпено. Доматите са скрити в листата. В момента тези домати са показани на слънцето. Листата са изгнили по някакъв начин. Нещо им има. Каквито са тук, такива са и в България. И така. Стига съм и мармаросвал. Поне ще го закарам да видите какво става от другата страна. Билките растат перфектно. Копривките също са много идеални. Ето красота. Красота обаче не дават нищо за ядене. Ето вижте. Трябва да намерим лава за до година. Вижте, вижте. Ето ги дъските за покрива. Цветенца. Тук и джунглата вече я няма. Изглежда по този начин. Поставили сме една краставица за разсад. Да видим какви семки ще излязат. Съответно. Чакайте да прескочим да ви покажем. Доматито. Тук поне дава, че дава. И има, че има.
огромни доматите. Аз викам да вземем да скъсаме едно. Как ви се струва? $25 цента ръка с 1 кило домати. Биловски сърца. Огромни топузи. Ето, в момента ще скъсам. Още едно ще скъсам в момента. Домат. И 2 домата за една седмица. Не мога ги нося. Не се събират в една ръка, има още много. Тикви. Тим за къвчемер са тези тикви, обаче завзеха цялото домати и събориха ги от колчетата. И в момента за това всичко е леш. Но това е да не се оплаквам, повече такава грешка няма да направим. Ето. Тук имаме още един гигант. Ще го скъсаме и него. Секунда. Ето, оставяме това тук. Оставяме това тук. Ето доматите колкото тиквата. Доматите колкото тиквата. Ето, домати. Не е като да няма. Не е като да няма, ето. Малки чери доматчета. Обаче любимите ми просто не се получиха. И така, хора. Той беше. Оплаках ви се. Няма да ви занимавам повече. Домато. Хайде за сега. Стига толкова с градинарско. 6:30 сутринта. Хубаво небе. Идеално време, с нощ е поваляло. Поне няма да поливам. И така, чао и за сега. Лека.